Дай! Клипче ли? Ага. Да. Колко време може да снима? Ами не знам. Колкото си е по-яка колата, толкова по-далеко трябва да дадат джиповете да товарят. Давай. Ама не към това. Чакай. Само назад! Изправи! Не, спри! Не, там почва по-скоро. Изправи, Молана, изправи! Не напред. Ама няма да... Вие нямате гуми, бе, хора! Това нещо сега с гуми! Пътете се удари. Кале, само че да не отиде на другата минута. Няма да отиде. Да изправи Молана. Изправи Молана! Снима! А? В момента снима. Хвърля към пенето. Айде, купи ме! Моля, ако ходиш на това. Ебе, дай ще справим тук една кола на другото, за какво трябва да правим процес. Той ще ти на другата кола, той ще ти. Давай, Божо, давай! Оп! Чакай, не дей повече, не дей, че много близо в това. Чакай. Кажи му да спре. Чакай, да спре сяда. Ще закачим, ще дадем лето, няма нужда от това. Дай мъжете!